Протестът проговори. За първи път част от протестиращите вече 55 дни срещу кабинета Орешарски дадоха пресконференция. С днешна дата се създава протестна мрежа с цел оставка на правителството и избори до края на годината. Лицата, които застанаха пред медиите днес, обясниха, че няма да създават партия и че не са лидери на протеста. Пресконференцията започна с шумна провокация от страна на група от Движение Свобода, водена от Бисер Миланов, по-известен като Петното. Наложи се полиция да изведе провокаторите от залата за пресконференции. Още от Росен Цветков. Минути преди пресконференцията да започне, входът на БТА бе обсъден от група от Движение Свобода, сред които останалият по-известен като Петното Бисер Миланов и Йордан Бонев. Двамата през последния месец бяха няколко пъти извеждани от протести от полицията заради провокации. Искам да видя националните предатели, които ги излъчват те, които по този начин, каквото вършите вие в момента, вършите национално предателство. Вие лично и всичките ще носите един ден национална персонална отговорност. Аз съм Бисер Миланов, господине, кажете. Бисер Петното. Тебе съм те виждал и в Русе, и в Благоевград. Май сте цяла банда. Банда ли? Защо ни обидиш? Защо ни обидиш? Групата окупира местата за медиите и на практика спря пресконференцията. Един от най-активните беше това момче, представящо се за Симеон Милков. Заснет преди месеци в това видео, което придоби популярност в социалните мрежи. На тази снимка той дава пресконференция с ръководството на Движение Сила преди месеци. А тук през февруари е с част от лицата на протеста тогава – Иван Петров и Янко Петров. Може ли лица, известни с криминални прякори, да освободят залата? Излагате се. Наложи се намесата на полицията, за да бъде изведена групата. Атаките не започват от днес, атаките започнаха доста отдавна. Естествено, защото знаем, че от срещната страна е доста по-подготвена. Ние сме чисти и нямаме какво да крием. Всеки от нас е застрашен. Може би ние физически, може би вие професионално, но всеки минава под заплаха. Под заплаха минава и българското общество като цяло. Организаторите обясниха, че мрежата им ще обедини различни протестни групи в едно. В нея те ще дискутират, ще обменят идеи и информация. Ще е без лидери и говорители, няма да създава политика или да прави нова партия. И няма да преговаря с правителството. Има един слоган, който стои над една прекрасна сграда. За съжаление, тази сграда отдавна не функционира в полза на гражданите на България. Този слоган е: Съединението прави силата. Приемете, че протестната мрежа изпълнява този лозунг. В тази мрежа сме се събрали хора с различни виждания, но обединили се под две основни искания. Оставка на правителството и избори до края на годината. Всичко останало е следващата крачка. Протестиращите вече се подготвят за началото на новия политически сезон. До тогава идеите им остават в тайна.